Здравейте, ученици! Днес ще ви покажа как да свирите детската песен Чук-чук яйчице. За начало ви предлагам да я чуете. Песничката се свири в до позиция. Това означава, че дясната ръка ще сложим на клавиша до с палеца, а котрето ще бъде на клавиша сол с котре. И ще ги подредим палец, показалец, среден, безимен, котре. Дясна ръка свири с петте ноти до, ре, ми, фа и сол. Лявата ръка в песничката има само една нота и това е нотата сол, която се свири с палеца. Поставяме лявата ръка на до котре и така ще намерим нотата сол с палеца. И така, започваме с първия ред. Кои са нотите? Имаме до, след това сол в лява ръка, до, ре и ми. Първи и втори такт показвам как се свири. Хайде да опитаме заедно сега. Поставете палеца на до. Натиснете. Палеца на сол. Палеца на до. Ре, показалец, ми, среден. Браво! Още веднъж тези два такта. Браво! Минаваме напред. Трети такт. Нотите са ми, със среден, ре, показалец, ре и до палец. Ми, ре, ре, до. Последният такт на реда е ми, фа и сол. Ще натиснем среден, безимен, котре. И сега ще ви го покажа трети и четвърти такт. Ми, ре, ре, до, ми, фа, сол. Още веднъж заедно ми среден пръст. Браво! Хайде сега да го направим целия ред от начало. До, сол, до, ре, ми, ми, ре, ре, до, ми, фа, сол. Браво! Това е първия ред. Сега да прочетем ноти на втори ред. Тук ще свири само дясна ръка, лявата ръка почива. Дясна ръка започва втори ред от нотата ми. Ми, след това имаме ре, ре, до, ре, ми, фа. Това са първите два такта на втори ред. Хайде пак да го направим заедно с свирене. Ми, среден пръст. Ре, показалец. Ре, показалец. До, палец. Ре, показалец. Ми, среден. И фа е безимен. Браво! Хайде още веднъж. Заедно ми, ре, ре, до, ре, ми, фа. И ни останаха последните два такта. Нотите са ми, среден, ре, показалец, ре, показалец, до, палец, ре, показалец, ре, ре. Три пъти показалеца натискаме на последен такт. И сега да го изсвирим. Ми, среден, ре, ре, до, ре, ре. Още веднъж да го направим заедно. Ми. Браво. И сега целия втори ред. Свирим. Ми, ре,
сега цялата песничка от начало до край. Желая ви хубав ден и до следващата ни среща!